Здравейте! Здравейте! До 9 след обяд бяхме с мама на сладкарница Суити и си хапнахме, пинах си аз кафенце дълго с повече захар и 2 сметани и кока-кола, половинка бутилка. И след 1 час мама си тръгна оттам, се прибра вкъщи. Тук и аз към 5 без 15 и аз си се прибрах вкъщи. И така ще хапнем по-късно малко царевичка. Мама я вари в момента, до по-късно да стане. Сурова царевичка, сварена, ще хапнем с солчица. И да може в 9 часа пак до вечера вкъщи тук с татко да гледаме коментарното студио и мача. След това от 10 вкъщи тук да си го изгледаме. И след това, като си легнем, аз сигурно си гледам някое филмче в YouTube. И така и по-късно след това ще заспя до утре сутринта пак и така. Много съм, и не само аз, а и татко и мама сме много радостни, щастливи, весели, леко ни е, щастливо ни е от това, че си взехме за на мен на лизинг нов смартфон Samsung Galaxy A5 миналата година. Производство много хубав, много луксозен, елитен, много добър, прекрасен смартфон с селфи камера, предна, задна камера и светкавица. По-късно, сега през юни, купихме и калъвче за смартфона ми.
И така, SD карта, памет, всичко екстра ни е прекрасно, хубаво, щастливо. Добре сме, добре ни биваме. И ни е леко, спокойно, кеф, готино, екстра, супер. И сме просто много радостни и щастливи. Много хубаво лято караме сега. Сладко си ни е хубаво и така. Нали, както се знае, аз съм красив, готин, хубав тластак, шкембак, шишка в бишко съм и тласто, шкембево, гуци и гудя съм и по-хубаво, красиво, дебело, тласто, шкембак, тластак, гудя и гуця няма от мене. Аз съм най-хубавото. Екстра гудя. Ама екстра и направо ние сме най-големите мощни биг босове. Екстра, това е. Това е и супер. Така. Чао. Чао.